Амин. Но това става много трудно. Ние разполагаме със себе си, ние си мислиме каквото си искаме да си мислиме, харесва ни да се чувстваме по начина, по който се чувстваме. И ако искаме да отмъстиме на някой, колко хубаво ми стана. Колко хубаво ми стана. Добре му стана. Ако да види как е. Нали, обичаме тия неща да казвам, обаче това не иска Бог от нас. Да си мислиме каквото ние си обичаме да мислиме, да харесваме онова, което ние си обичаме да харесваме и с наслада се топиме в това и направо се разтапваме. И ако някой се опита да ни промени, може да види звяр в своите очи и да се дръпне. Но идва Бог към нас и ни казва: промени се, иначе ще бъдеш съден. Това не е живота, който аз съм замислил да има човека. Така ли е? Това не е живота. Това не е живота, който издържа вечността. Този живот е предназначен да се провали. И Бог в своята милост казва: покай се. Обърни се от тия мисли. Отхвърли тия чувства. Промени своята воля. И сам Исус каза: не, и ни учи нас. Не както аз искам, а както ти искаш. И ние да повтаряме тези думи. Не както аз искам, а както ти искаш. За да не се провалиме, Бог не иска ние да се провалиме, а да бъде издигнат Неговия живот в нас и да получиме награда. А иначе каква е наградата на греха? На греха, който Адам ни предаде, естеството грях. Какво заслужава? За винаги да бъде отделен от Бога. Аз казва: не искам да се отделите от мене. Така казва Бог. Не искам да прекарате вечността с мене и ни кани в своята воля. Бог да ни благослови и тази сутрин и да разсъждаваме върху Неговото Слово. Ние идваме на църква, но дали искаме естествено да дойдем на църква? Може би, ако беше хубаво времето да се разходиме, това е ден на града, нали? Не всеки ден е ден на града, нали? И има песни, не знам коя ще пее там, нали? Преслава. Преслава ли? Да отидеме да видиме, нали? Това е естествено човека. Да ходиш на църква. Друг път ще ходим на църква. Това не ни идва отвътре. Но когато се подчиниш да дойдеш на църква, сменяш волята си. Нека да го знаем сега. Ние сме си променили волята. Може би искаше да си измиеш чиниите, може би искаше да изпереш, може би искаше да изготвиш, може би искаше да си на друго място, където ти харесва или където ти приляга. Но ти си избрал да дойдеш в Божия дом, да слушаш Неговите думи, а не своите думи. Да пееш песните. Тази песен не ми харесва. Това е опера, нали? Така се казваше. Нали? Мани ги тия песни. Дай нещо да кажеш. Нали? Даже и при Бог искаш да промениш и забравя човека, че песните не са за него. Не е за да хареса, да се хареса на самия човек, да се хареса на Бог. На кого пееш? На Бога пееш. Ама не мога да управляваш самите песни. Сякаш ти трябва да се чувстваш добре, а не да се чувства добре Бог, да се покланяш и да жертваш. Ето защо казва: жертва на хвала. Тази песен не ми хареса. Пожертвай я. Пожертвай себе си, пожертвай своите емоции, пожертвай своя ум. Аз не искам това да пея. Аз искам да пея друго. Любимата ми песен. Любимата песен е: наслаждавай се, душо. Обаче ние като идваме при Господа, наслаждавай се духа. Се наслаждава духа, а духа трябва да пренебрегне душата. Те се вливат едно на друго. Така че ние тази сутрин ще говорим за това как трябва да се промени християнина.
Защото нали, в църквата си едно, нали, а навънка друго. Така да свикнеме с Божиите думи, с Божиите мисли, с Божия начин на живот, че да може да продължим и така по този начин и навънка. Амин? Амин. Така се зареждаме с цел да продължим да свикнем навън, да вършим Неговата воля, а не своята воля. По Божия начин, а не по нашия начин. Да бъде слава на Неговото име. Амин. Така, можем да прочетем един псалом, преди да започнем. И това ще бъде познатия всички ни първи псалом. Може да се изправиме, да отдадем почет на нашия Бог. Блажен онзи човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои и събранието на присмивателите не седи. Аз се наслаждавам в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потопли води, което дава плода си на времето си и чието лист не повяхва. Във всичко, което върши, ще благоуспява. Не е така с нечестивите. Те са като плявата, която вятърът отвява. Затова нечестивите няма да устоят в съда, нито грешните в събора на праведните. Защото Господ наблюдава пътят на праведните, а пътят на нечестивите ще бъде погибел. Амин. Амин. Така ние ти благодариме за тази сутрин. Благодаря ти, че ти отново можеш да говориш на нас и желаеш да се промени душата, която си е свикнала по своя си начин. Господи, благодаря ти, че ти ни откриваш, че това е осъдително от Твоето свято око и ни напомняш, че Адам се отдели от Тебе, когато яде от това, което Ти му забрани. Господи, помогни ни да не ядем от това, което на нас ни харесва, а това, което на Тебе Ти харесва. Господи, осъзнаваме, че това е жертвоготовност, но Ти ни учиш на онова, което издържа вечността. Твоя живот може да издържи вечността, а нашия живот в Твоето очи ще бъде осъден. Помогни ни да осъзнаем това и това да остане дълбоко в сърцето ни, за да ни промениш. Господи, помогни ни, защото Твоите слуги сме дошли да Ти служиме. В достойното име на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос. Амин. Амин. Така, може да вземете местата си. На какво искаме да служим? На Бог или на себе си? Това е един въпрос, който не бързайте да го отговорите, а размислете дълбоко в сърцето. Защото е импулсивно човека отговаря, аз служа на Бога. Обаче, защо казваме едно, а правиме друго? Ние сме свикнали да говорим правилно, ама не ме гледай какво правя. Нали? В ежедневието аз си разполагам с живота. Живота си е мой и ще правя каквото си искам с него. Така ли е, за огромно съжаление? Така е. Но, защо това е така? Това е малко да се закъснее и започва човека да гледа часовника. Защо? Може би проповедта е скучна или не ни харесва това, което ни казва, или вече имаме свои планове да правим някои неща. Но колко време, задавам въпроса, колко време бихме дали на Бог, за да се напълним с Неговите блага? За да може да продължим. Колко време? Трябва да имаме тая нагласа, да се напълним с Божия живот. Обаче, за да го разберем това, трябва да си отговорим на един въпрос. Кога ставаш от масата? Се нахраниш. Кога? По същия начин не трябва да излезнем от църквата, докато не сме се наситили. Иначе, човек иска да се насити. Ние гледаме да се погрижиме за себе си.
Но Бог иска да се погрижим и за нашия дух, да бъде нахранен, за да може с силата на храната, която си здобил, да можеш да вървиш в Божията воля. Обаче, защо ли се получава така? Някои хора идват на църква, обаче живеят, сякаш не са били на църква. Защо? Защото по някакъв начин пренебрегват. Не са решили в сърцето си. Знаете ли колко е трудно да достигнеш до сърцето си? И там скоро живях това. Разбрах, че нещо се случва в сърцето ми и че аз трябва да реша и да наклоня сърцето си в правилния път. И там трябваше да се населя. Има едно насилване и ми прозвучава този стих, прозвучава във втория на мисля и този стих. Насила се взима Божието царство. И които се населят, те го грабват. Трябва да вземеш това решение. Защото, сега вижте как може да проверите сърцето си. Когато мислиш в естествения живот или в ежедневието. И ако там не дойде нещо от сърцето да ти подскаже, да те наклони, значи нищо не си приел. Защото нека да го дам като пример. Като скарането на кола. Ти не се замисляш къде е първа скорост, къде е втора скорост, къде е левия, къде е спирачката, къде е амбриажа съединителя, къде е газта. И всичко едновременно трябва да го правиш. Човек, който се е учил да кара кола, чакай сега, къде беше спирачката, къде беше това, къде беше това, па трябва да гледаш огледалата, па трябва да гледаш скоростите, трябва да наблюдаваш огледалата, трябва да гледаш напред и всичко. И едновременно. И ако това не е казал в сърцето си, и там, знаем колко трудно човек се научава да кара и да свиква тия неща да ги прави, защото е отговорно. Ти си на шосето, там може да направиш беляконе, много е отговорно. И ти усещаш страха и ти може да се панетьосаш, но ти трябва да свикнеш да ги приемеш, да съгласиш тия неща да дойдат в живота. И трябва те да влязат в сърцето. Колко е трудно да влезне всичко това в сърцето. Трябва да обичаш, трябва да се посветиш и да пожертваш себе си, да се научиш да караш. И когато вече караш, ти вече не се замисляш в тия неща. Ти си ги приел сърцето си. Разбираме ли колко трудно влизат неща в сърцето? И трябва да се научиш и трябва да отидеш при инструктор. По същия начин проповедник или той, който говори, е инструктора да те научи да караш. Обаче от всеки човек ли става шофьор? Явно някой казва, на мен ме е страх. Мен ме е страх да... Като идва кола срещу мен, аз мисля, че ще ме удари колата. Защото е много, много близо. Така че християнски живот е много труден. Мнозина призовани, но малцина избрани. Знаете ли колко е трудно? Изисква се промяна, изисква се жертва, да кажеш не моята воля, Божията воля. И това не е в един момент, а това е във всеки един момент, защото ние сме слуги на кого? На Бога. Ние сме слуги на Бога, не на себе си. И ние това трябва да го врежем дълбоко в сърцето си. Самуил каза, говори Господи, защото слугата ти слуша. И той слушаше, и ако познаваме живота на Самуил, той е един велик пророк, който от малък е започнал да служи на Бога, защото майка му го измоли от Господа и тя го даде в една много малка възраст да служи на пророка Или. Не Илия, а Или. И така. Как е с нас? Как е с нас?
Христовото дело започнало ли е в нас? Предполага се, че Бог е започнал. Но дали некъде е заседнал, дали некъде няма кал, дали няма буксуване в Божието Слово в твоя живот. Искаш? Не става. Кал има отдолу. Не е подготвен пътя. Не е равен, не е оттъпкан. Не е приготвен. Казва, искам, ама нещо буксува. Пътя. Ако примерно мразиш некого или завиждаш на некого или нещо си свикнала да правиш и искаш да вършиш Божията воля, а пък си в своята воля и започва една голяма борба. Христовото дело води към спасение или към промяна. Думичката спасение, нека да свикнем да вземем в ума си като промяна. Христовото дело води към промяна на духа, душата и тялото. Духа води душата или трябва да води душата към промяна и оприличаване на Христос в нас. И на свой ред изкупената душа, променената душа, свиквайки да мислиме по ума на Христос, е осветена воля, осветени чувства, които водят тялото в покорство. Каквото Бог иска от нас. Това е основата. Духа трябва да каже на душата какво да прави, защото духа общува с Бога. Не душата общува с Бога. Ние общуваме с душата си. Защото твоите мисли, твоите чувства и твоята воля. Но тя трябва да бъде подчинена на кого? На оня, на когото служиме. И това е нашия Бог. Ние не служим на себе си, но на Бог. И ние трябва да си го напомним. Къде трябва да влезне това? Сърцето ни. Как влиза това нещо? Много трудно. Там в сърцето влизат много трудно нещата. Нали? Казва, ето сеячът излезе и сееше. Някои семена паднаха, или думите паднаха на твърда почва и някои хора просто само слушат в църквата благословеното слово и казват, благословен съм. Ама не тръгват с Божията воля, а тръгват със своята си воля. Като не знаят, че благословението е, много накратко искам да ви го напомня, благословението е в 3 стъпки. Благото слово, чуваш благото слово, обаче благото слово ти дава инструкции какво да правиш, за да отидеш на благословеното място. Чак когато се подчиниш на Божията воля, нали, както за Ной, той е прекрасен пример. Чу Божия глас да направи ковчег за спасение. Той го направи и след това той се появи, когато влезна в ковчега, той беше на благословено опазване. Всички бяха в опасност за живота си и измряха, а той остана жив. Той беше благословен, защото чу, послушен бе и Бог го вкара в ковчега и затвори вратата. Той е бил под контрол. Така, значи Бог те иска благословенно да отидеш на благословено опазване, но изисква твоето предаване на твоята воля и на послушание да правиш това, което иска според неговите инструкции. И трябва да казва, Ной направи всичко, което Бог беше му казал. И ние трябва да правим всичко, което Бог ни казва, за да бъдем благословени. А не, аз ще отида на църква да бъда благословен. И какво е това благословение? Знаете ли, искам да ви обясня какво се излъгва човека, когато идва на църква. Помирисва хляб. Тук много хубав вкусен хляб. Нали, като върнеш от фурната, нали, каже, колко вкусно мирише. И сигурно вече ви идва топлия хляб в ума. Нали, как мирише. Обаче може ли да се нахраниш, когато помирисиш топлия хляб? Не. Само ти напомня, че тук има хляб. И така християни, които идват на църква, само помирисват вкусния хляб и казват, колко топъл хляб, колко вкусен хляб. И хора, които казват, не, там има страшно помазание, направо спри! И
стреля. Ама като стреля, оцелям ли те? Или само харесва, че това, който е стрелял, прекрасно. Хубаво е да стреляш. Нали? Зависи къде стреляш. Има мишени. Но когато стреляш с автомат, е хубаво оживява. Защото усещаш, че владееш. Нещо опасно. Когато стреля Божий човек, стреля непокорната воля и да оцели и да я направи покорна на Божията воля. Обаче хора, които обичат само да се топлят, и това от Печо Мухтаров казва, Бог ни запознава с огъня, обаче този огън е хубаво, първо, ти се топлиш от този огън. Казваш, леле, там е много благословено. Леле, ама там какъв живот има. Ама какви прекрасни брати и сестри има. Обаче ти се топлиш това. Обаче целта на Бог е да влезне твоя огън вътре в тебе и да те очисти. Докато не влезне този огън в тебе и да те очисти, никой не харесва да има огнени изпитания. Казва, през водите ще преведа и през огъня, нито водата ще потопи, нито огъня ще ти изгори. Аз ще бъда с тебе. А това изисква доверие и предаване. А това са странни неща. Някой казва, мани, не ми говори, че главата ми се запали. Това е образно казано, но това са проблеми, които ти изгарят отвътре и има за цел да те очисти. И затова ти трябва доверие в Бог да те преведе през всичките тия неща. Казва, аз ще бъда с тебе. 91-я псалом казва, хиляди ще падат от левицата ти, 10 хиляди лисиците, но до тебе няма. Това е хубаво. На това разчитаме. Но казва, след това, с тебе ще съм, когато си в бедствие. Значи нещо ни е оцелило. Не е отляво, не е отдясно, а направо в нас. Обаче проблема ще познае кой е с мен. Проблема, който изживяваш, познава ли кой е с тебе? Най-вече се личи дали Христос е в живота ти, когато минаваш през трудности. Защото там ти трябва доверие. И вчера имахме нощно ден от Дубница и говорихме върху този стих, още преди да започнем, така в началото, 23 стих на Псалми. Даже и в долината на мрачната сянка, ако и да ходя, няма да се оплаша отдолу, защото ти си с мен. Това жезъл и твоята тояга те ме утешават. Има един по-стар превод, който казва, при нас е да, обаче в стария превод е ей. И това ей е удивително. И вижте какво казва. Ей! Даже и долината на мрачната сянка да ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Това е едно да кажеш, ей, спасена на събора! Възхита! Възхита! От какво се възхищаваш? Тук мога да кажеш на девита, човече, какво правиш? Това е долина, това е лоши неща. И казва, няма да се плаши от зло, защото злото от всякъде те плаши. Знаеме нещата от какво ни плаши. Страхуваме се да нямаме пари, страхуваме се да не заболеем от нещо, страхуваме се врага да не е пред нас. Нали? Защото обграждаме се с приятели. Кой не обича да общува с враговете? Те са врагове, не ти мисли добро. Обаче тук казва съвсем обърнато мислено. Ей! И в долината на мрачната сянка радвам се, защото нещата, които ме плашат, Господи с мене. Най-вече разбираш, когато си в долината на мрачната сянка. Е смисъл Бог да ни превежда. Господи, пастир му няма да остана в нужда. Той ме пастирува. Не трябва да забравяме, че Той, Исус, ни пастирува. И за объркване на уния, които не познават Божието Слово и духа на Божието Слово, пастира ме води там в долината, където има зло,
Чакай сега, тук аз не ходя на църква, за да ми се случват лоши неща. Имаше в Гърция бехме едно семейство, не знаем в какъв период на своя християнски живот, по пътя на вярата, са били, но като започнаха да идват на църква, започнаха да се карат. Казва, ние почнахме да ходим на църква и ние почнахме да се караме. Няма да ходим на църква, защото църквата ни разваля. И аз тогава не схващах това. Си казвам, тук има нещо, ама нямах светлина по въпроса. И дълго време, мислех и точно това ми откри Господ, че плашат те, трябва да се оплашиш. Душата трябва да се оплаши, за да се предаде на пастируването на пастира. Скащаме? Трябва да се оплашиш от зло, за да се предадеш на водачеството на пастира, който ти разрешава всичките ти нужди по неговия начин, а не по своя начин. Да разчиташ на него, а не на себе си. И често пъти има една проповед, само заглавието ще използвам, отблъснати към кръста. За да може да ни спаси Бог в своята милост, не блъска ние да заклещвани, като клещи, които попадаме, казваш, нямаш избор. Когато реши Бог да ни спаси, Той ни спасява в своята милост, но от това, че ти падаш там, където няма мърдане. Казваш, не мога. Това е. И Той, като те спаси и виждаш както облива в своята милост, си казваш, по-добре е Бог да ме владее, отколкото аз да се владее. Амин. Така че това е основа. Но колко е лесно това да стане? Трябва да идват, трябва да се радваме. Ето защо Давид се радва, когато преминава. Слушал съм 23-я псалом в YouTube има 23-я псалом, но там Давид не е изживявал добро нещо, за да го пише. Когато казва водиме през прави пътеки заради името си, на нас не изглеждат правите пътеки, на Бог на нас не изглеждат криви. Ама това ли е правата пътека на Бог? Ама да виж колко са криви. Колко е несправедлив то, колко не е справедлив оня, защо така ми говори тоя, та не може ли по-кротко да ми каже, аз съм човек и така нататък. А това е врага, при когото ти приготвя, го казва, трапеза. Той смирява душата, за да можеш духовно да видиш. Какво казва псалмиста Давид? Добре ми стана, че бях наскърбен, за да науча твоите познания. Трябва да позволиш да бъдеш наскърбен. Но това са дълбоки неща, през които Бог ни превежда, за да ни промени. В Римляни, ще отворим Римляни 6 глава, видиме през този прозорец, стиховете на Библията са прозорец към реалността на Бога. Често на нас реалността не изглежда по един начин, но реалността на Бог е друга. И Библията, през стиховете, които сега ще прочетем, те са прозорец към Божията реалност, такава каквато е в действителност. 6 глава. От 18 стих, от 17. Благодарение обаче на Бога, че когато бяхте слуги на греха, говори за неверието на човека, вие се покорихте от сърце на оня образец на вероучението, в което ви беше предаден. Казва от сърце.
От сърце приехте. Значи там. Защо? Защото изворите на живота са къде? От всичко, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. За да приемеш, приемайки Божията воля и семената на Божието Слово, превръщайки се в нас, вече желание да изпълним Божията воля, трябва да попадне в сърцето ни. Как вярва човек? Със сърце вярва човек. Защо? Оттам трябва да извира не моя живот, а Божия живот, който е влязъл с разбиране в сърцето ми. Какво е по-добро? Божията воля ли да върша или своята воля да върша? Кое е по-доброто? И вече там като нагласа никой няма власт над моето сърце, освен моят. И това е, ти слушаш Божието Слово и наклони, Давид казва, наклони сърцето ми към твоите свидетелства. Той помага. Молитвата е да се отвориш за Божието действие в живота ти. Казвам, ама моля те Господи. И тук ще ви кажа нещо, което е комично. Казвам, моля те Господи. Моля, сякаш Бог е непокорен, но не ние. Усещали ли сте се, че така се молите, ама Господи, ама дай, ама защо не ми даваш, ама дай Господи. Сякаш Бог е непокорен, но не ние самите. Когато казваме Господи дай, убеждаваме себе си, а не Бог. Защото с молитвата ти се отваряш Бог да даде. Кой е неверен? Кой е лъжец? Кой изкривява пътищата си? Сякаш Бог. Обаче не. Ние трябва когато се ядосваме на Бог, нека, примерно, защото има в Словото, Господи, да не закъснееш, Господи, дай, побързай, Господи. Сякаш, говори на Бога, обаче в молитвата знаете, че това, което казвате на Бога, го казваш на себе си. Защото ние се затискаме за Божите неща. Ние сме се отклонили, а не Бог. Ние трябва да се върнем, а не Бог. Затова, когато се молиш на Бог, ти се молиш разгорещено, ти се молиш към Бога, обаче моляки се към Бога, измолваш неговата сила да дойде и да преобърне непокорната ти душа. Това трябва да имаме като разбиране. И хубаво е да го запомните, не виждам някой да пише освен един, това може и да се забрави. И трудно се помнят духовни неща, не са ни свойствени. Това не е като да знаеш къде са ти лъжици. Надолу, клонихме се от този стих, трябваше да ги кажем тия неща. От сърце на образеца на учението, което беше предаден. Освободени от греха. Когато приемаме Божието учение в сърцето си, ние се освобождаваме от греха. Греха какво е? Природата, в която ние сме родени. Ако си освободен от природата, това означава да имаш друга природа. Природата грях, а природата какво трябва да бъде? По благодат ти дава една праведна природа. И защото не можеш да направиш нещо друго, освен онова, което е твоята природа. Можеш, казва, стреми се да върша Божите неща. Ама ти мога да се стремиш, да вървиш във възпитание, да станеш по-добър, от себе си. Много бързо го каза. Не запомних. Хубаво е, ако има телефон, който не е изключен. Да. Извинена. Добре, ама ако има още някой, който така да не ни попречи, защото ни разсева. Много ми интересно ми трябва. Обаче не знам. Некой се промили. Добре. Добре, да се пошегуваме, да направихме така да. Казваме сериозни неща по смечен начин, но хубаво е да погледнем сериозно, понеже не се изключи телефона. Добре? Сърцето колко трудно влиза там неща, да бъдем слуги на Господа.
освободени от греха. Греха е природа. И какво казахме, че трябва да се смениш природа, защото ти можеш с тази природа да станеш по-добър, ама не и да станеш праведен, какъвто Бог иска да бъде. Единствено праведен може да станеш само чрез вяра в Христос. Той изпълни закона и толкова съвършено, колкото да угоди на Отец. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. С Неговата правда не идваме при Отца. Твоята правда няма да може да бъдеш. Ти не можеш да угодиш на Господ. Ти трябва да изпълниш целия закон, а никой не може. Затова Исус дойде да го изпълни и ние само чрез Него идваме при Отца. Ако е някой в Христос, той е ново създание. Само в Христос ти влизаш в новото създание и се явяваш пред Отец. На тебе ти трябва Исус. И да живееш вече по Неговия начин. Ама това може да стане на човека, който иска да върши своята воля, обува обувките на Исус и казва: нещо не са ми удобно. Облича дрехите на Христос, нещо ме стекат. Не можеш да си вършиш, защото си прикован, родени, раснати. Само ако си раснат и умрял с Христос, тогава си роден в нови живот. Слава на Господ! Господ, на мен ми хареса как прозвучава от вдъхновението на Бог. Роден, раснат и само когато си раснат, може да си роден в Божия живот, ама като си раснат, моля да правиш каквото си искаш. Стара ръка, с този крак, моля да си ходиш там, където си искаш. Не. Но влизаш в един живот, който издържа вечността. И на нас ни хареса, след като го живее. Който иска да върши Божията воля, ще разбере дали учението от мен или аз от себе си говоря. Дали от Бога или аз от себе си говоря. Когато вкусиме, казва: вкусете и вижте, че аз съм благ. Защо иска Бог да го вкусиме? За да се заразим от вкусването. Това е хубаво, но изисква жертвоготовност. Струва ли се да се пожертваме? За парите, които остават само за земята, колко много се бъхташ и колко пък си ентусиазиран. Ще ти дадем 1000 евро, ако изкопаеш тази дупка. Със завиша изкопа. Да, за 1000 евро казвам, може да е 1 милион. Сега казах такава цена. Обаче, ние се мотивираме. Идеята е, че ние се мотивираме от пари. А защо не се мотивираме от благословенията на Господ? Да ви казва отвори, искам да ви кажа тайната на книга. Кога сте променили? Често пъти се казва: ама това е грешно. И невярващите знаят, че е грешно. Не трябва да говорим в Библията, че греха е грешно. Защото всички знаят. Какво е необходимо да направиш? Казва: Исус изпрати Павел с едно послание. Да им отвориш очите, да се обърнат. Сега, кога се обърнеш от тъмнина към светлина, от властта на Сатана към Бога? Когато са ти отворени очите. Ама, Господи, дай ми сила да не го правя това. Бог казва: не ти трябва сила. Трябва да ти отваря очите. Когато каза на Лаодикийската църква, че той е самодоволен от богатството си. Богат си, забогатя, нямаш нужда от нищо. И затова е хладък към Господа. И какво трябваше да си купи от Господа? Колури, една очна мас, за да си намажеш очите, да виждаш. Казва: аз стоя на вратата и хлопам. Къде беше Исус в Лаодикийската църква? Къде беше Исус? Той хлопа на вратата. Къде е Исус? Той хлопа на вратата. Къде е Исус? Отвън. Той не е вътре. Той е хладък, безразличен. Ходи на църква, ама къде чул, къде не чул. Пее песни, ама той не е в песните. Той е в своята си работа, в своите си неща. Той е богат, той има разкош, той е доволен. Той не жадува за повече от Христос. За Божието изобилие, а той си има изобилие. Не го трябва. Когато ти се отворят очите,
Казва, ще избълвам от устата си. Какво означава да те избълва Исус от устата? Няма да те изповядат пред Отец. Няма да идват ангели да те пазят. Защото ако изповядате мене пред човеците, ще изпратя моите ангели. Ако ми изповядате пред човеците, ще ви изповядам и аз пред Отца. Така че това е два вида изповед, която Исус казва, за да ни прати ангели и да ни защити пред Отца, да ни каже, аз умрях за Него. Той има моят живот в себе си. Това става, когато ние се покаяме и се обърнем. Но за Лаодикийската църква казва, ще те изплюя, ще избълвам от устата си. Няма да си в устата ми. Няма да те защитавам. Той е ходатай. Така че Лаодикийската църква имаше нужда да чуе изобличителните думи, да им се отворят очите, да види опасността и да се обърне към реалността, да отрезнее, да бъде разтърсен. И това беше наистина разтърсващо послание, да те избълва Исус от устата си, означава да не те защити. Защото приятелите те изпращат до гроба. Първите оставят пари, вторите приятелите оставят твоите роднини до гроба. Защото един ден, трудно е да го повярваме, но един ден всички ще ти замине това тяло, но няма да ти замине нашия живот. Слава на Господа. Но нашия живот трябва да бъде запазен в Божия живот, за да може Бог да бъдем с Господ. Но за това е необходимо сега да ни се отворят очите, да се обърнем от тъмнината към светлината. Тъмнината е зло. Откъде го знам? Искате ли да ви кажа откъде го знам? Обикнаха тъмнината повече от светлината, защото делата им бяха слитни. Тъмнината е зло. Зло, което те наранява. И Бог казва, обърни се от злото, за да не те нарани. Човека тича се към злото. И това е себеуправлението. Така, когато ти се отворят очите, тогава може да се обърнеш. Иначе казваш, Господи, дай ми сила. И силата е да ти отвори очите. Така, освободени от греха станахте слуги на правдата. Трябва да преобърнем от слуги към греха, да станем слуги на правдата. Да слугуваме или да се покоряваме. Обаче разликата между роб и раб, знаете ли каква е? Че роба е безболеви слуга и това е към греха. Не мога да не вършиш грех. Естеството ти. Но вече след като се пожелаеш да дойде Христос в живота ти, това е вече от това, че са ти отворени очите и ти вървиш своеволно. Избираш го и ставаш раб. Но искам да ви кажа и обратно. Някои са доброволни раби на греха. Искат си. И пък какво, че се топлим там? Искал да се топли. Въобще не схващате за какво става въпрос. Някои ядосано казват, ще го мразя, даже и сега да дойде Господ и да ме върви опъква, пак ще го мразя, пак ще правя каквото си иска. Някои са доброволни раби на греха. Обаче това е избезумелия ум на човека, който греха го е разрушил така, че да се посвети на греха. Опасно, страшно. Да се пази човека, да се пазим, да не се посветим на греха. Пият греха като вода. Докато се отоля част. И какво? Пълно, примерно, водата има пълно браснарски нощчета вътре и ти гър. Мислиш, че си отолява жаждата, ама след това те реже отвътре.
и усещаш болка. Мислите, че ви казвам нещо измислено, не го ли казва това в Ефесяни, много набързо искам да ви ги прочета. Както съм го говорил това преди години, петкратния грешник, ако си спомняте, Ефесяни 4 глава, 17 стих. Това ви казвам и заявявам Господа да не живеете както живеете езичниците или невярващите, по своя суетен ум, първо, помрачени в разум, второ, страни на живота от Бога, демек чужди на живота от Бога, трето, поради невежеството, което е в тях, демек поради незнанието, и пето, поради закоравяване на сърцето. За какво се закоравяваш? Да живееш като невярващ. Това го казва Павел на Ефесяните. Това е една от 7-те църкви, до които Исус изпраща Слово. Че те си оставили първата любов. И така. Толкова за смяната на нашето естество. По-човешки говоря, поради немощта на вашето естество. Защото, както предавахте телесните си части като слуги на нечистотата и на беззаконието, което докарва още беззаконие, така сега предавайте частите си като слуги на правдата, която докарва святост. Както естествено си върши грях, така сега естествено да правиш праведни дела. Защо? Защото имаш много естество. Само че искам да ви кажа къде е объркването, къде е ключовото рак. Когато ние казваме бъдете святи, бъдете праведни, хората, които казват, добре бе, аз много грешим. Как мога аз да бъда свят? Знаете ли с кое естество мислят? С грешното естество. Някои в църквата слушат Словото на Бог, но не с новата си природа, а с старата. Старата природа. И казват, не е възможно. И старата природа отхвърля Божието Слово. Къде е посято семе? На отъпкана почва. Греховното естество не ти позволява да приемеш Божието Слово. Бъдете святи. Къде ти святи? Аз не спирам да мисля лоши неща. Аз не спирам да правя лоши неща. Къде ти, каква ти святост? Какъв е този Бог да иска святост от мен? Не знае ли? Че само Бог може да бъде свят. Забравя, че Той ни дава ново естество. Новородил ни е за своя живот. Нова природа. И трябва в църквата да слушаш новата си природа. Да не забравиш вкъщи новата. Или там някъде в своята забрава. По-човешки говоря, поради немощта на вашето естество. Както предавахте телесните си части на слуги на нечистотата и на беззаконие, как си живял преди в греха и докарва още беззаконие. Значи мразиш и още мразиш, говориш и още говориш, злобееш и още злобееш, защото мислиш за неправилното. Както преди го правихте, сега така правете другото. Ама откъде бе, човече, аз нямам природа? Не си новороден. Къде си тръгнал? Сега, искам тук да ви разкрия тази тайна. Много хора се казват, аз искам да попадна на небето, там някъде, за да имам вечен живот. Ако не си влезнал Божието царство на правда, мир и радост в свят и дух на земята, и да се радваш на Божието присъствие на земята, и когато слушаш Божието Слово и разговаряш с братите и сестрите, да загубваш представа за време, не си мисли, че на небето ще попаднеш във вечния живот или там в рая. Чуйте тайна. Да дойде Твоето царство, както е на небето, с Божието Слово докарваш това, което е на небето, го докарваш на земята. Тук, ако не влезнеш, няма къде да отидеш там. Схващаме ли колко е реално, колко трябва да си имаш свое общество, за да... Тая баба ми каза лоши неща, така. Трябва да имаме неудобни, извинявай, че използвам тебе така, нали, като пример.
Трябва да имаме неудобни хора, които да ни будят, за да ни... Как може Бог да ни научи да обичаме? Няма да ти даде любов, а ти даде възможност да мразиш. Той ни дава семена и тия семена ние трябва да ги отглеждаме, за да ги поливаме и те да пораснат в нас. А това изисква труд. Това означава изработвайте спасението си. Спасението е по благодат, дошло в духа, но духа трябва да го управлява и да дойде в непокорната ни душа, като разбиране, схващам. И това разбиране да докара тялото в покорство. И тялото да бъде слуга, и не да бъде господар. Така предавате частници като слуги на правдата, която докарва святост. Както немощта на старото ви естество, така сега с новото естество, така лесно, както така. Чувате ли? Както така. Както си прави лесно онова, което се свиква, така прави лесно. Ама трябва да се храниш с Божието Слово, новата природа и така да ти дойде естествено. Ама, какво правите от тази църква, бе? Нали, вчера мислила си, какво правите? Обаче сега, когато, вчера беше на нощното дене, сега вече е разбрана. Ама защо? Ще има ново естество. Която докарва святост. Когато новото естество, слушайте, това е много важно. Когато новото естество има начало на правда, и тая правда, естествено, можеш да правиш това естество правда, можеш да правиш праведни дела. Праведните дела ти носят святост. Схващаме ли? Разбрахме ли? О, слава на Господа! Благословени сме, че го чуваме това. Която докарва святост. Святостта трябва да се... да не се спъва. Трябва да се докара. Трябва да се докара. Ма трябва да издърпаш с праведното си естество и казва, положете всяко старание и предавете на вярата си какво добродетел, на добродетелта си, благоразумие, 7 неща. Качества на святия във 2 Петрово. Нали също 1 Петро и надолу. Да докараш. Какво докараш? Нали, замислете си. Докарваш ли правда чрез святост? Защото когато бяхте слуги на греха, не бехте обуздавани от правда. Атакува ума на римляни. И тази сутрин атакува и нашия ум. Когато бяхте в греха, мислили ли сте кое е правилно? Сега, не дейте се лъжете. Мислете за доброто, но това не е добро, което Бог го зачита. Така че не бехте обуздавани от правдата, която Бог зачита. Не можеше. Нямаше ново естество. Когато бяхте слуги, не бяхте обуздавани от правдата. Това те убеждава да вършиш правдата. Преди не съм бил правен. Сега не трябва да съм беззаконник, грешник. Схващаме ли? Сега не трябва да е обратно. Какъв плод имахте тогава? Продължава да атакува и да стреля греховния начин на живот. И да убеди, че не трябва да се обръщаш към старо. Какъв плод имахте тогава от тези неща? Какъв? Когато човек си казва свидетелство, казва ядех, пиех, ходих по жени, другирах се. Такива свидетелства. Биех се, може някой да е убил. Тия неща, може ли човек да се хвали с тия неща? Срамуваш се. Неща, за които се срамувате, защото сетнината им е смърт. Тия неща ще отделят от вечния живот на Бога. И ако тук сега не влезнеш в този живот, на небето няма да има втори шанс. Ти просто ще си приемаш твоята участ. Сетнината или края им е смърт. Смъртта, да ви кажем, познато е, слушали сме
това, нали, откровение от други. Смъртта е отделяне. Какво прави смъртта? Отделяте от близките. Физическата си. А какво прави духовната смърт? Отделяте от Бога. Отделяте от живота на Бога. И момента, когато Адам и Ева умряха, моментално умряха за Бога, отделиха се от Бога и заживяха за себе си. Мушнаха си своята си воля под мишката и те си тръгнаха. Обаче сега Бог ни връща, като се откажем от своята воля, когато сме си взели под мишката и да приемем Неговата воля. И това е новото естество, което може естествено да върши Божията воля. Но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, защото имате ново естество, имате за плод това, че отивате към святост. Имаме плод на един. Вече когато корена се подхранва, ще бъде като дърво посадено при потоци води, което се храни от Словото. Нали? Наслаждава се на Божието Слово. Когато се наслаждаваш, може да загориш тенджерите около. И това може да е в изучаване с лично и с другите. И да кажеш, наистина притискат на други неща и за момент толкова да се наслаждаваш. Това е небето на земя. Да се наслаждаваш на това, което Бог ти казва. Да се радваш на това, което виждаш. Бог как работи в тебе. И ти се наслаждаваш все едно, че си в рая. Ама не, ти си в рая. Само, че на земята да дойде твоето царство, както на небето. Ти си на небето, само че е на земята. Защото слушах от Лучев, че преди грехопадението небето и земята са били едно. И нямало разделяне. След греха вече е имало там некъде небе и Бог трябва да бъде намерен по начин. Знаете как първите хора, как Авел принесе жертва. Вече имало раздяла. И вече тази раздяла изисквало неща, определен начин да се приближаваш. И ние сега се приближаваме при Бога как? Чрез жертвата на Исус. Ти идваш, ама принасяш също жертва. Знаете ли, че ние принасяме жертва? Да, не ви казвам нещо ново, но за мен беше ново. Аз идвам при Бог, но идвам чрез жертва. При Бог не се идва без жертва. И казвам, как аз принасям жертва? На Исус. Как влизаме в света свети? И тъй, братя, като имаме чрез кръвта на Исуса да влезем в светилището. Ти принасяш жертвата. Без жертва ти не можеш да се доближиш до Бога. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Ти идваш чрез Исус. Приемаш, принасяш. Когато идваш в молитва пред Бога, не забравяй да си вземеш жертва. Защото няма да те приеме. Нали, така, идваме. За мен беше това откровение, въпреки че е нещо, което то е така. Така е, ама ние не се сещаме без откровение. Много е лесно така. Но иначе как сме идвали при Бог? Господи, така. Нали, започваме с молитва. Обаче забравяш жертва. Не идвай без жертвата на Исус. Не си пред Отца. Няма да те приеме Отец, ако не види в сърцето ти жертвата. Обаче, реално, как идваме при Господ? Да речем, че тук е кръст. Трябва да минеш оттатък кръст. Тук е кръста, оттам си бил отпред кръста. Ти минаваш зад кръста. Ма зад кръста вече си възкресен. Съгласни с Христа и сега вече не аз живея. И когато вече не аз живея, ти си оттатък кръст. Схващаме ли? Ние започваме новия си живот оттатък кръст. Ма трябва да сме приключили със себе си. А това, и знаете ли защо? За да може да приемем изобилния живот. Аз дойдох, за да имате живот и да го имате изобилно. Ама ние го приемаме на хапки. Това е изобилен живот. И как стават на хапки? Исус защо дойде?
за да разруши делата на дявола. 1 Йоанна 3:8. Аз дойдох, за да се... Това е целта на Исус, да разруши делата на дявола. Къде са делата на дявола? В нашата душа. Къде го намираме? В Евреи 2:14. Това ни носи убеждение. Затова ги намираме така. Искам да го положа сърцата ви здраво убеждение. 2:14. И така, понеже децата са се шеста от общата плати кръв, той подобно на тези, те участва в същото, за да унищожи чрез смъртта този, който има власт и реч дявол. Властта на Сатана има власт на нас. Нали така? Нали? Той е дявол човек. Това е така. Нали? И хитрее човека. Защото дявол вътре в него хитрее. Но Исус умря и унищожи властта на Сатана. Исус дойде, за да унищожи властта на Сатана. Обаче, за да Сатаната няма власт в теб, ти трябва да си умрял за греха, а жив за Бога. А това се случва чрез кръста. Смятате себе си за мъртви за греха, а живи за Бога. Така ставаме слуги на Бога. Като се смятаме за мъртви за греха. Това е само основа. Обаче, знаете ли въобще как човек умира? В 6 глава Павел казва това разбиране, че мъртви за греха, смятате се мъртви за греха, живи за Бога. Обаче в 7 глава преживя голямо. Така ли? Желание за добро имам, но не е сила да го върша. При мен, който желая да върша доброто, злото е близо. Окай е наш човек, който ще ме избави от тялото на тази смърт. Стана горещ в сърцето. Той се разтопи като лава. В отчаянието си да върши. Защото сега всички тук знаеме, че злото е зло и че трябва да се покаяме, не трябва да се убеждаваме, нали? Обаче, това е Христовия ум. Словото първо трябва да те умие. И както от Печено Втаров разбрахме, Бог ни запознава първо с огъня, с водата. И ние сме се кръстили. Тук има ли кръстени? Така, има кръстени. Той Бог е запознал с водата. Обаче водата какво е? Като повик на чиста съвест. Трябва да извиква в много съзнание, че ти трябва да живееш по нов начин. Това трябва да извиква. Иначе, както брат Васко ни казваше, преживее, сега се горе на небето, грешник, мокър грешник. Ако нямаш това съзнание, ти просто продължаваш по същия начин. Така, първо Бог ни запознава с водата. И водата какво е в Новия Завет? Още един вид вода ни запознава. Това е учението. Казва, вие сте чисти чрез учението, което вие говорите. Ето защо ние говорим за учението и ние трябва да имаме ново разбиране. Тия откровения, които идват от духа, да дойдат като разбиране в душата, за да подчинят тялото в послушание на вярата. Амин? Обаче това е учението. Обаче Павел си казва, добре, аз сега ще го направя това. 6 глава знаеме истините 6 глава. И 7 глава той казва 4 стих, за да се свържете, умряхте чрез Христовото тяло, за да се свържете с друг, с възкръсване от мъртвите, за да принасяте плод на Бога. Възкресени може да принасяме плод на Бога. И когато виждаме съпоставката Римляни святост, плод на святост. Нека да го намеря, да. Отивате към святост, така. Имате за плод това, че отивате към святост. Кога при нас? Кога отиваме към святост? Когато сме се свързали с възкръснения, за да принасяме плод на Бога. И какъв е този плод? Святост. Само възкръснали, само раснати, съживени, чрез вяра в действието на Бога, като го възкреси Исус от мъртвите, може да принасяме новия живот. Това е святия живот. Обаче Павел всичко това го знаеше и това го казваше и накрая той се отчая. Трябваше да бъде запознат с огъня. Огъня на трудно. Не се чудете на огнената изпитя, която идва върху вас, като че ви се случва нещо чудно и нещо странно. Дето с това имате общение, сеща ли се някой?
Общение в страданията на Христа. Огъня на страданията ни запознава с огъня, за да участваме в страданията на Христос. Защото без страдания, казва, през много скърби трябва да минем, за да влезнем в Божието царство. В Божия живот, значи през много скърби трябва да влезнем в Божието царство на земята, както е на небето. Схванахме ли? За да не се чудете на проблемите. И защо Давид казва: ей, ще отида на събора! Не казва Давид така. Ей, ще отида в долината на мрачната сянка. Там моята душа ще се оплаши от своеволието си и ще върши Божията воля. Твоя жезел и на управление и твоята тояга на наказание, макар че аз не искам. Какво го утешава? Твоя жезел на управление и твоята тояга на дисциплиниране, те ме утешават, казват: Бог все още е смерен. Защото може Давид си казваше: Боже, не те виждам. Давид го е казал в псалмите: Боже, не те виждам. И в момента, когато той го наказва с тоягата, виждам Бог. Добре, че Господ още не смене. Защото загубиш Господ, си казваш, загубваш ориентация. Ей! И в долината на мрачната сянка да ходя. Няма да се оплаша, защото моята душа ще се предаде на водачеството на моя пастир, който няма да му стане в никаква нужда. Това е доверието към пастира, а не доверието към себе си. Когато сме в долината, загубваме доверие в себе си и започваме да имаме доверие в пастира. Без боим се даваме брат. Казваха ми в апартамента, защото аз се доверявах, че те вършат, казваме: ти не ги знаеш какво правят на халата. Ева да ги видиш. Аз съм доверие. Ти не знаеш какво правят. Това ми казваха. Защото чуваха какво говорим и аз им говорих като все едно, че вършат Божията воля. Не знам, не имам записки, аз се прегледам какво съм говорил, но това ми казваха. Но сега виждам защо е така. Защото мога да говоря, трябва да преминеш през трудностите. И когато минаваш, ставаш добър съветник, когато минаваш през трудностите. Не се притесня. Случва се правят, кротко, всичко е наред. Всичко е наред. Гърбища, боища, такова ли смисъл, образно казано, е така, туфан става, ти казваш всичко е наред. Когато не е наред в живота, естествения живот, всичко е наред при Бога. Защото така трябва да идват правилните неща. Но трябва някой да те води, трябва някой да ти казва: сега трябва да си внимателен, трябва така да направиш. Някой трябва да те води. Обаче пастира е подпастир на главния пастир. Схващаме. Ето защо трябва да бъдем и душе грижители. Всичко е наред, ама как така? Спокойно. И човека, когато вече го плаши всичко, е готов да се остави някой да го води. Защото всичко го плаши. Разбираме ли защо трябва да се плашим? Защото трябва да се оплашим. И така, накрая искам да ви кажа това, което исках да ви кажа. Това беше така като бонус, за да наистина да дойде, говорим за промяна, как трябва да се промени християните. И на вас се струва, че така, всичко това беше наистина бонус и нямах предвид да го кажа това, но Бог го даде специално за Радомската църква. Това, което ни убеждава наистина ние да бъдем християни и то променени, е да знаеме званието, към което бяхме призовани. Знаете ли къде се призовава? Нямам представа. Казва ако не ви отворя очите, Словото ни отваря очите. Ефесяни казва в 4 глава: така затворник за Господа ви моля да водите живот достоен
за званието, към което бяхте призовани. Да живееме достойно за званието, към което бяхме призовани. Кое е това звание? Ефрейтор, млад сержант, капитан и така нататък. Кое е званието? Да бъдем в едно тяло. Това е званието. Аз преди години така си мисля, кое е званието? Първа глава говори за тялото, втора глава говори за тялото, трета глава говори за тялото Христово, четвърта глава говори за тялото, шеста глава говори за тялото, как трябва да воюва. Званието е, че ние сме в едно тяло. И казва, бъдете благодарни, имайте мир. Даже в Колосяни казва трета глава, и нека царува в сърцата ви Христовия мир. Слушате ли, тук ли сте? Да. И нека царува в сърцата ви Христовия мир, за който бяхте призовани в едно тяло и бъдете благодарни. Какво сме призовани? Директно го казвам. И ние трябва да живеем мирно помежду си. Искаш ли да се докоснеш до Христос? Искате ли да се докоснеш до Христос? Реално, сега! Аз се докосвам. Това е тялото Христово. Лъжа ли? Вие сте части на Христос. Взимаме ли тия очила, като виждаме Соня, прекрасната Соня, че тя е тяло Христово? Че аз ако пренебрегна и казвам, Соня е много важна. Това душица там. Дребна душица. Обаче не. Тя е тяло Христово. Да се взаимодейства. Защото е тяло Христово. Вярваме ли, че църквата е тяло Христово? Църквата е части на Христовото тяло. Тук ли сте? Така гледаме ли? Слагаме ли ти очила? Или често пъти казвам, мания ти да му штура. Шитка. Не, трябва да почитаме. Много хора не я почитат. Почитаме. Но да се научиме на подливия характер, въпреки това, да не ни подея да кажем с уважение. Молим се за мен. Но не го чувам, че с уважение са. Може да не е от тебе, не, чувам. И искам да ви кажа, издигам нейния авторитет заради властта и въпрос. Не, коя е ти да бе? Не, коя е ти да бе? Поста, който взема, е почитание. Ти да може да си има необработен характер в някои неща, които да буде, но същевременно тя заслужава почет заради мястото, което взема. Амин? И ние, когато се докосваме до устата на Исус, защото устата на Исус е оня, който говори от тук. И ти трябва да го почиташ. Защото казва, мисля, че ви е лъжа. Сега ще ви го кажа. 4.11.12 на Яков казва, не се одумвайте, братя. Който думва брата и съди брата, одумва закона и съди закона. Ако си съдиш закона, не си изпълнител на закона, а съдя. А само един е законодател и съдя, който може да спаси и да погуби. А ти кой си да погубваш? Съдата си, одумваш. И ти си мислиш, че си изпълнител. Схващаме ли колко е страшно? Ти ставаш съдя. Ама ти си мислиш, че одумваш. Чули какво каза Дида или Зорица? Трябва да ни е страх. Защото не мога да си изпълнител на закона. Бог ни нарича закона. Добре, а искате ли да ви убедя, че ние сме закона на Господ? Тихо е, значи чух, да. Бог написа 10 заповеди със собствения си пръст. И в оригиналната версия на филма Мойсей,
се вижда огнения пъст. Наистина с огън е изрязал в камъка заповедите. И те са там врезани, да не се изтрият. Не е както помните ли, че Исус пишеше на земята, когато разговаряли с блудницата? Какво да и направили? Исус пишеше. Обаче, ще ви кажа моето убеждение за това. Когато се пишат грехове на земята, нейният грях се пишеше на земята, Исус можеше да направи. Да го изтрие. На земята да пишеш. Можеш много лесно да го изтриеш. И това беше благодатта, която Исус каза, аз ще умра вместо нея. И тя ще бъде мъртва за греха, иди си от сега, не се грешавай вече. Бъди новородена. Това искаше Исус да каже. Да. В 8 и 10 глава на Евреите казва, ще направя нов завет и ще напиша заповедите си. С пръста си. Обаче как записва? С огън. Не се чудете на огнената изпитня, която идва върху вас, като че ми се случва нещо чудно. Леле, главата ми се запали, какво стана? Да, така реагираме. Трудно, обаче някой трябва да ни води, да казва, всичко е нормално. Трябва да се довериш на някой. Всичко е наред. Всичко е под Божията ръка. 42 глава на Исаия казва, познахте, айде да го прочетеме, защото въпреки, че го знаеме, да дадете силата и светлината от Божието Слово. 45 глава. И сега така казва Господ, Творецът ти Якове, или Творецът ти Радомир, или Творецът ти Църкво Победа. Създателят Израил, не бой се, защото аз те изкупих. Призовахте по име Мойси ти. Мойси. Когато Бог каже Мойси, значи си мой. Когато минаваш през водите, с тебе ще бъда. И през реките те няма да те потопят. Когато ходиш през огъня, няма да ти изгори, няма да изгориш. Пламъкът няма да те опали, защото аз Господ, Твоя Бог, Святият Израилев, Твой Спасител, за Твой откуп дадох в Египет. И когато се сещаме какво направи Бог за израелтяните, когато беха в Египет, унищожи Египет, спаси своя народ. Ще се унищожават хора, които нямат хал-хабер за Бога и въобще не го зачитат, и ще ги унищожава пред нашите очи, за да може да изгради своето спасение в нас. Това е убеждението. Ние сме ценни. Който докача вас, докача зеницата на окото. И ние това трябва да го имаме като вяра. И когато и Бог ще ни изпитва, ще минаваме през огъня. Хора ще вършат зверски неща срещу нас. И на нас не е необходимо да вярваме, че ние сме защитени. Но да живеем с вяра, да не се защитаваме. Защото ще прекъснем защитата ни на небето. Схващаме ли? Ако някой се оправдава, вече свиквам да го правя, когато се защитаваш, спираш, затваряш устата на Исус. Лъжа ли? Като го хулаха, не фуваш. Като страдаш и не заплашваш. Предаваше делото си на това, което съди справедливо. Да предаваме. Схващаме ли? Така изграждам вяра в сърцата ви, поставям убеждение. Вярата носи убеждение, за да приложиш в дадения момент в трудности. Бог да ни благослови. Бре, Бог ни обича, бе. Така може да продължим, нали? Сладко е да говорим, но казва, много неща имам да ви кажа, не можете да ги поберете. Звани, призвани и верни. Ние след като сме звани да участваме в едно тяло и сме избрани да бъдем църква на Господа, остава да бъдем верни. И това трябва да го наблюдаваме. Да се случва. И не се чудете, идва едно време, в което Хипца 2.14.15 казва, че Христос ни изкупил от всяко беззаконие, люде за свое притежание, бъдем ревностни за добри дела. И ако не се случва, знаете ли какво се изисква от водача?
от пастира да приложи тая власт към пастора. Защото казва, ако някой е забравил, че е притежание на Исус, да му каже, Зори, са ти забравили, че си притежание на Исус да правиш това? Ама какъв мъкът? Казва във втория стих, в следващия стих казва, увещавай, изобличавай с пълна власт, никой да не те презира. Защото ако някой така малко е може да те презре, казва, понеси страдание, защото трябва и да страда. Човек някой може да му се опе, или всъщност да му се разкрещи. Даже някой може и да го удари. Но трябва да си готов. Дали, на всичко. Ти си Божий служител. Да издадеш хютеки. За името радвайте се. Странно, иронично, но казва радвайте се, когато страдате за името на Христос. И ако някой те удари за това, че ти използваш властта си, да му кажеш, ти принадлежиш на Христос, не принадлежиш на себе си, и ако някой ти се разока или в най-лошия случай те удари, ти страдаш и в двата случая. Дали ще ти нахока или ще те удари, ти страдаш за името на Христос. И някой, ако има името ви за лошо, радвайте се, на небето имате награда. Каква си награда? Когато Бог ни казва, трупаш си награда, трябва да вярваме, а не да бъдем мотивирани, искаш ли да изкараш за един ден 1000 евро? Да, искам да изкарам. Мотивираш се. И ще отмениш всички задачи. Само. Искаш ли да отмениш всички задачи, защото има някаква конференция там и там има голяма награда, голяма наслада, се научиш да вървиш в голямо благословение. Ма така трябва да го виждам. За да правим Божите неща на нас, те трябва да ни бъдат отворени очите. Трябва да бъдем убедени. За да бъдем избрани, за да сме достойни за званието, казвам, отхождате се достойно за званието, към което бяхте призовани, да бъдете избрани, защото казва, мнозина избрани, но мнозина призовани, но малцина избрани. Да бъдеш от малцина. Там, където е стъпил Христос, да стъпиш и ти. Призовани сме да последваме по неговите стъпки. Увери си, че си по Христовите стъпки. И знаеш ли как? Като те хулят, да не хулиш. Като страдаш, да не заплашваш. Да предаваш делото си, но не който съди справедливо. Бог ли ни говори? Да не го презрем това, което Бог ни говори. Амин. Бъдете благословени. Така, можем веднага да се помолим да не изгубим светлината. Нека се изправиме от последните и чуйте какво Бог ще ви каже. Защото